Здравейте! Кухните, които представяме на вашето внимание, са изработени от различни материали, различни стилове и са наситени с разнообразни механизми и аксесуари, които задоволяват нуждите на всяка съвременна домакиня. Представям ви кухня Хармония, която е комбинация от видими елементи и врати от MDF и корпуси от ПДЧ. Работният плод и гръб са изработени от технически камък, който е изключително топло и износоустойчив. Тук може да видите, сме използвали оптимално пространството с този висок шкаф за съхранение, като той успешно замества остарелия килер. Тук изнесената на по-високо ниво фурна улеснява нуждите на домакинята. В долния ред шкафове сме ви показали различни механизми за отваряне на чекмеджета. Това е с плътни страници и дъно от ПДЧ, като отварянето може да е частично или пълно и с плавно затваряне. Следващия вид, който в случая е отваряне с пуш. Той е с метални страници и плътно дъно ПДЧ, като може да бъде с рейлинги, като в този случай, или с стредници с настройки от стъкло или метал. Като към този механизъм може да се добави сервоуправление, което значително улеснява нуждите на домакинята и движението й в кухнята. Последният вариант, който мога да ви покажа, е това чекмедже, което е с метални страници отново и плътно дъно, но е с обикновени ролкови водачи. Като тук сме показали и скрито чекмедже. В горните шкафове сме показали различни механизми, амортисьори за повдигане на хоризонтални врати. Сгъваема врата, която се отваря с серводрайв. И отново с натискане се затваря. Това значително улеснява домакинята при такива високи шкафове. Други варианти за отваряне, този с вертикално отваряне и плавно прибиране. Отново друг вариант, отново с плавно прибиране и отваряне без дръжка. Кухненски остров привлича вниманието с асиметричните си рафтове. Предлага голям комфорт с вградения керамичен плод. Това, което допълва хармонията на кухнята, са декоративните осветени кутии, както и вграденото LED осветление. Комбинацията от бежов гланцов цвят с перлен ефект и тъмния гланц виолет създават усещането за лукс и блясък и задоволяват всеки изискан вкус.